Втората комбинация се състои от спринт на място и повдигане на пети към седалище. Започнете с 20 секунди спринт и от 40 до 60 секунди повдигане на пети към седалище от 4 до 6 рунда. Не забравяйте, че целта при високоинтензивното упражнение е да дадем всичко от себе си. При нискоинтензивното упражнение се опитайте да нормализирате пулса, да дишате дълбоко и да се подготвите за следващия рунд. Втората комбинация се състои от Power Jacks и Jumping Jacks. Тук може да направите 30 секунди от високоинтензивното упражнение, т.е. Power Jacks, като се стараете да се избутате мощно от земята. А при нискоинтензивното упражнение използвайте инерция и се опитайте да нормализирате пулса с плавно и ритмично дишане. Може да започнете с 4 до 6 рунда. Третото предложение, което имам за вас, е бърпи без лицева опора, последвано от имитация на подскоци с въже. Тук трябва да се стараете да се изправите максимално бързо и да разгънете тазобедрената става рязко. При нискоинтензивното упражнение скокът е съвсем лек и приземяването е плавно, достатъчни са 3 до 5 рунда, 20 секунди бърпи и 40 секунди скок.